Здравейте, казвам се Валентин Петров, на 27 години съм, от град София, работя като професионален модел. Казвам се Андрея, на 26 години, работя като логопед. Казвам се Станимир Халаджов, след малко ставам на 28 години и съм специалист по клинични проучвания. Казвам се Леонора Ташева, на 28 години, от град Варна, но живея в София. В сферата на финансите се развивам. Според мен баланс е, когато кариерата не пречи на личния ти живот. Баланс между кариера и личен живот означава да подреждаш приоритетите си правилно. За мен балансът означава на работа да имам възможност да говоря за хобита и за личния си живот и обратното. За мен по-скоро има един баланс между неща, които трябва да направиш и неща, които искаш да правиш. Високата заплата може би ще е един голям плюс, защото когато имаш много свободно време, но нямаш пари, няма къде да отидеш. Обикновено високата заплата е по-важна от свободното време. Мисля, че високата заплата е много важна, но и свободното време не е лошо. За млад човек, според мен, по-важно е високата заплата, но вече в някакъв момент, където се изгражда семейство, със сигурност на първо място трябва да е свободното време. Тоест те се редуват. Моята работа е доста гъвкава, средно може би около 20 часа на седмица, като понякога са повече, понякога по-малко. При мен в моята сфера зависи. Понякога мога да работя цяла седмица по 12 часа, има седмици, в които съм напълно свободен, когато няма кастинги, снимки и ангажименти. Мисля, че хоум офис е една страхотна и като цяло дистанционната работа, не само хоум офис, е една страхотна възможност, която задължително трябва да се използва, но не да се прекалява. Прекомерната тревожност, многото стрес или когато започнеш да се вглъбяваш много в работа. При всеки човек са различни, но когато започне да си прекалено изнервен, всичко да те дразни, според мен е вече да кажеш стоп, да вземеш почивка или да смениш дори средата. Зависи индивидуално човек как се чувства. При мен се изразяваше в това, че точно когато не работех, аз също мислех за работа. Например, отивам на тренировка, не мога да се отпусна, мисля как ще направя тази задача, кога ми е срока за нещо друго. Младите хора са готови да направят всичко в името на кариерата. Младите хора отказват да работят на всяка цена, защото знаят, че има и по-пряк път. Прецених, че до една възраст ми беше важно да съм в по-скоро каква е, как се казва, моята позиция и какво правя, но вече в един момент осъзнах, че е най-важното нещо, а аз как се чувствам, с какво желание отивам на работа. Ако си намерил точния баланс между работа и личен живот, според мен ще си максимално удовлетворен. Но ако едно от двете ти липса, примерно гониш само кариера, нямаш семейство или връзка, със сигурност няма да се удовлетворен. Ролята на държавата е образование. Най-важното е да се правят непрекъснато инициативи, за да се показва, че това са не просто служители, а хора с техните си нужди и интереси. Златната среда винаги е най-трудна за намиране, понякога и невъзможна. Ние през цялото време се стремим да сме някъде там. Хубаво да намериш точния баланс и това, което те удовлетворява, най-вече да правиш това, което обичаш. Високоефективните хора са успели хора, а успелите хора са двигателят на едно гражданско общество.